Здравей! Аз съм дигиталният аватар на Деян, магистър-фармацевт с над 15 години опит и управител на аптека в Бургас. Той ме създаде, за да може да достига до повече хора, но докато е зает с пациенти в аптеката, аз съм тук, за да те информирам. За лична консултация пиши му директно на Viber или WhatsApp. Нека започнем с числата, защото те са показателни. Инсулиновата резистентност засяга приблизително всеки трети човек над 30 години, но 85% от тях нямат диагноза. Защо? Защото стандартният кръвен тест за захар често показва нормални стойности, дори когато проблемът вече е там. Ето защо симптомите са единственият надежден сигнал в ранния стадий. И ето защо трябва да ги познаваш. Инсулиновата резистентност не е болест, тя е сигнал. Клетките на тялото ти спират да реагират на инсулина. Резултатът – захарта остава в кръвта вместо да влезе в клетките. Засегнати са три системи едновременно – мозъкът, хормоналната система и метаболизмът. Ето защо симптомите са толкова разнообразни и толкова лесни за пропускане. Първата група симптоми е свързана с енергията и мозъка. Силна умора след хранене, особено след въглехидрати. Трудно събуждане сутрин, дори след 8 часа сън. Мозъчна мъгла, не можеш да се концентрираш след обед. Нужда от кафе или нещо сладко, за да тръгнеш. Раздразнителност при пропуснато хранене. Ако имаш 3 или повече от тези, тялото ти вече говори. Въпросът е дали го слушаш. Втората група е физическата и тя е по-видима. Натрупване на мазнини около корема дори при нормално тегло. Трудно отслабване въпреки диета и движение. Тъмни кадифени петна по врата, подмишниците или слабините. Повишено кръвно налягане без явна причина, задържане на вода и подуване, усещане за студени ръце и крака. Всеки от тях сам по себе си звучи безобидно. Заедно говорят ясен метаболитен език. Третата група изненадва много хора, особено жените. Акне при възрастни, особено по брадичката и челото. Косопат или изтъняване на косата. Нередовен менструален цикъл. Симптоми на PCOS, поликистозни яйчници. Намалено либидо. Чести главоболия, особено след обед. Хормоналният дисбаланс и инсулинът са директно свързани. Когато единият е разбалансиран, другият го следва. Четвъртата група е свързана с кръмосмилането и апетита. Неудържима тяга към сладко и въглехидрати след хранене. Глад само час след като си яде. Подуване след хранене, особено след хляб и тестени. Нарушено чувство за ситост. Трудно устояване на захар, дори когато искаш да спреш. Не е въпрос на воля, въпрос е на биохимия. И биохимията може да се коригира. Стандартният кръвен тест не е достатъчен. Ако подозираш инсулинова резистентност, поискай от личният си лекар или ендокринолог. Инсулин на гладно, не само глюкоза. HOMA-IR индекс изчислява инсулиновата резистентност. HbA1c – средна кръвна захар за 3 месеца. Триглицериди и HDL холестерол. Когато получиш резултатите, пиши ми. Ще ти помогна да ги интерпретираш и да разбереш какво означават за теб лично. Добрата новина е, че в ранен стадий инсулиновата резистентност е напълно обратима. 3 доказани стъпки. Намали бързите въглехидрати. Не нулирай, просто намали. Хлябът, захарта, белият ориз, сладките напитки. Разходка след хранене. Само 10 минути след обяд намалява кръвната захар с до 30%. Сън и стрес. Хроничният стрес вдига кортизола, кортизолът вдига захарта. Порочен кръг. Малки промени, последователно приложени, работят. Когато храненето и движението не са достатъчни, целевите добавки могат да ускорят процеса значително. Магнезий подобрява клетъчната реакция към инсулина. Берберин проучван наравно с метформин в клинични изпитвания. Хром намалява тягата към сладко и стабилизира захарта. Инозитол особено полезен при жени с PCOS. Алфа-липоева киселина антиоксидант с доказан метаболитен ефект. Но дозировките, формите и комбинациите имат огромно значение. Затова е важно да говориш с фармацевт, не просто да купиш първото, което видиш в аптеката. Ако се разпознаваш в 3 или повече от тези симптоми, не чакай следващия преглед. Пиши ми директно на Viber или WhatsApp. Ще разгледам твоите симптоми, текущи лекарства и изследвания и ще ти дам конкретни лични препоръки. Аз съм Деян, магистър-фармацевт с 15 плюс години опит в Бургас. Не съм чатбот. Не давам общи съвети от интернет. Давам лично мнение, основано на реален опит. Отговарям до 4 часа. Линкът за контакт е в описанието. Пази здравето си. То е единственото нещо, което не може да се купи, само да се поддържа.